Здравейте, уважаеми зрители! Включваме се точно с първият съдийски сигнал на главният арбитър Георги Иванов на срещата между оборище Панагюрище и Беласица Петрич. Среща, която започна няколко минути по-рано от уреченият час 17 часа. Двубоят е на Орчево и Вода в Панагюрище. Третият срещу първият, оборище Панагюрище срещу Беласица Петрич. Двубой, който обещава да бъде изключително интересен. Оборище Панагюрище в своите титулярни зелени екипи в момента владеят топката и нападат наляво на вашите екрани, докато Беласица Петрич, гостите в своите титулярни червени екипи ще нападат надясно на вашите екрани. Ще минем набързо и през съставите на двата отбора. За оборище Панагюрище старши треньорът Кириакос Георгио избра следната на 11-торка на вратата с 73 Стилиан Георгиев. Пред него с 2 Иван Велико, с 3 Станислав Георгиев, 6 Даниел Чаушев, 7 Георги Кременлиев, 9 Христо Кирев, 10 Иван Георгиев, 11 капитана на тима Георги Нетов, който свикнахме през последните двубои. Изключвам, разбира се, този с Гранит Владая, когато тима направи 0-0, да отбелязва страхотни попадения. С 16 номер е Венцислав Гурков, с 18 Богомил Христов и 72 на Васил Тачев. Това е състава на оборище Панагюрище. Кириакос Георгио избра тази 11-торка да се противопостави днес на Беласица Петрич. За тях Саша Симонович избра следните 11. На вратата Кирил Георгиев с първи номер, пред него Марин Георгиев с 36, Симеон Бюджиев, 22 Валентин Костов, 7 Аспарух Шамкалов, с 5 Мартин Русков, 20 капитана на тима Мартин Тълшанов, 9 Патрик Попов, 8 Живко Димитров, 14 Йордан Тодоров и с 15 Иван Иванов. Това са 22-мата на терена, старши треньор на Беласица Петрич Саша Симонович. Това са главните действащи лица от двата отбора. Главен арбитър вече го споменах, Георги Иванов от София. Асистират му Мартин Венев и Виктор Кокоянов също от София. Четвърти арбитър е Иван Донев от Благоевград. Наблюдател на Българският футболен съюз е Емил Вулов. Това са всички участници, които може да видите днес на терена, независимо дали длъжностни лица, независимо дали някой от 22-мата, които ще се борят за тези важни три точки на терена. Нека проследим обаче атаката на Беласица Петрич, защото тя изглежда обещаващо. Това центрирано обаче няма да бъде достигнато от футболист в червен спортен екип. Вместо това Венци Гурков достига до топката преди тя да напусне очертанията на терена. Иначе това са два от добрите отбори през този сезон. Домакините от оборище записаха 4 поредни победи от началото на сезона, а последва равенство срещу коравия тим на Гранит Владая, като гост нулево равенство. Така бе прекъсната серията от поредни победи на тима на Кириакос Георгио. Иначе от началото на сезона 2-0 над втория тим на Пирин Благоевград, 6-1 над Левски Чепинци, 3-1 над Чавдаря Трополе, 2-0 победа като гост срещу втория тим на Хебър Пазарджик, равенство 0-0 с Гранит Владая и сега следва двубой с Беласица Петрич. Сега нека проследим тази атака. Марти Тълшанов се измъква. Да видим какво ще направи. Прехвърля атаката по левия фланг. Този удар обаче на Аспарух Шамкалов няма как да застраши вратата на оборище Панагюрище. Все пак бяха, като че ли изглеждаше малко изненадана защита в тази ситуация на оборище. За тяхно щастие
всичко се размина без някакви сериозни последствия. Иначе Беласица до момента 100% актив, 5 от 5 за тима на Саша Симонович. Видим обаче това центриране в наказателното поле. Там с глава Валентин Костов успя да предотврати тази опасност, изчиствайки центрирането. Ново такова, този път вратарят на Беласица се справя. Бях тръгнал да ви казвам, 100% актив на Беласица Петрич. Започна с труден успех на трилски спортист в домакински двубой, който не бе игран в Петрич поради наказанието тогава на комитите. Завършил 3 на 2 в полза на Беласица. Последва 2 на 1 успех над Банско, 4 на 0 над Надежда Доброславци, 2 на 0 над Костинброд като гост и 3 на 0 у дома над Сливнишки герой. Това означава 3 мача без тима на Саш Симонович да допусне попадение. Шанов сега с топката, именно за лидерите в временното класиране Беласица. Борище прави впечатление, че пресират доста високо със своя съперник от началото на матча. За сега това не дава достатъчно добър ефект, защото Беласица с едни пасове по ширина успява да обръща фланга на атаката и да намира все пак пространства. Сега Георги Нетов с топката за Борище Панагюрище. Хубаво подаване надясно, там обаче се справи Симон Бояджиев, изби топката с глава защитникът на Беласица Петрич, след което червените ще имат възможност да организират постепенна атака. Марин Георгиев наводен в центъра за Марти Тълшанов, нарушение извършено срещу него от страна на Богомил Христов. Не бързай, се чуха инструкция от страна на Саша Симонович. Не иска неговите футболисти да действат припряно, да прибързват с отиграванията. Но когато биват пресирани по този начин от тима на Борище Панагюрище, се получават именно такива прибързани подавания. Адмирации към начина, по който Борище притиска на своя съперник, когато той се опитва да изнесе топката. Сега Георги Нетов, страхотна игра от негова страна, възможност за Борище и това е 1 на 0. 1 на 0 за Борище Панагюрище, страхотна игра на фланга на Георги Нетов, след което Васил Тачев, ако не се лъжа, се озова в прегръдките на своите съотборници. 1 на 0 за Борище Панагюрище. Защитата на Беласица е пробита за първи път от последните 4 шампионатни двубоя. Страхотна игра на Георги Нетов по левия фланг. Успя да надиграе защитник 1 на 1, след което прати прекрасно центриране в наказателното поле, което намери Васил Тачев и той технично вкара топката в мрежата на Кирил Георгиев. Така Борище Панагюрище вече има аванс от един гол срещу тима на Беласица Петрича. Все още не са изтекли и 10 минути от началото на тази среща. Обещаващ старт на домакините от на Борище. Сега ще бъде интересно да видим и по какъв начин ще реагират момчетата на Саша Симонович. Защото определено отговор от тях се очаква. Странично хвърляне сега за
тима на Беласица Петрич. Нарушение в полза на Беласица. Някакъв разговор между Георги Иванов и Иван Георгиев там. Извини се все пак футболиста на оборище Панагюрище. Получи устна забележка от страна на Георги Иванов. Беласица сега организира атака на свой ход. Добре задържа там до момента Шамкалов. Спечели и странично хвърляне седмицата на комитите. Сега обаче добра игра на извършилия преди малко нарушен Иван Георгиев, след което обаче пасът му не бе достатъчно прецизен към Тачев. Добра игра сега от страна на оборище. Отново агресията на тима на панагюрци си казва думата, след което Тачев притисна Симон Бояджия в тази ситуация. Все пак бранителят на Беласица успя да върне към своя вратар, след което и опасността пред вратата на комитите се размина. Странично хвърляне в полза на оборище. Огмил Христов връща на малко по-назад. Топката е пратена силно към Тачев в предни позиции. Добра игра на Тачев. Намирам наляво Гурков. Той за Георги Нетов. Нетов стреля. Много силна игра на Георги Нетов от началото на тази среща. Изстрелът му обаче се озова в плонжа на Кирил Георгиев. Сега отново Беласица изпитва затруднение с изнасянето на топката. Отново трудности за червените да изнесат тази топка. Възможност за изстрел сега. Блокиран бе този опит на Иван Георгиев. Ще последва и тъч в полза на оборище Панагюрище. Тъч или може би корнер, не видях точно къде излезе топката. А и Георги Иванов направи на забележка на футболист на Беласица, съдейки по това, че Георги Нетов ще изпълнява. Ще видим ъглов на удар. Късо изпълнение. Георги Нетов, отново добра игра на Нетов. Центриране в наказателното поле. Справи се отбраната на Беласица в тази ситуация. След което втората топка бе овладяна от футболистите в зелени спортни екипи. Отново преста на оборище си каза думата. Богомил Христов сега в наказателното поле. Избита му бе топката. Но определено Беласица изпитва сериозни затруднения, когато трябва да изнася топката от своята защита. Сега вече успяха да преодолеят преста на оборище и защитата на зелените изглежда малко по-оголена този път. Все пак бързо се прегрупираха домакините. Възможно сега за центриране по десния фланг. Добра намеса. Добра намеса от страна на Георги Кременлиев. Успя да избие тази топка в ъглов удар. Добра възможност сега за тима на оборище да изпрати на Беласица, прощавайте, да изпрати топката в наказателното поле на оборище Панагюрище. Ето го и центрирането на близката града. Какво ще бъде решението?
Удар от вратата е решението на арбитъра от близката страна. Забави се той с преценката си, дали топката излязла в глух удар или в аут. Все пак удар от вратата. Стилиан Георгиев ще вкара топката в игра. След няколкото на карамбола във въздуха, беласица Петрич успя да овладее топката. Такта е вече по десния фланг. Центриране към наказателното поле с левия крак. Не се получи, след което възможност за оборище. Тази топка нямаше право Валентин Костов по никакъв начин да я пропуска зад себе си, защото Георги Нетов дебнеше да се озове на чиста позиция. Тук добра игра в защита на Даниел Чаушев. Сега беласите на свой ред упражни натиск върху на изнасящите защитници на оборище Панагюрище. Справиха се зелените в тази ситуация. Гурков вкара топката в центъра. Имаше ли нарушение там? Претенции за игра с ръка от страна на оборище. Уважени са те от страна на Георги Иванов. Ясно показа Георги Иванов, че ще очаква сигнал преди изпълнението на Богомил Христов. Ето го и сигнал. Богомил Христов комбинира с Кирев. Той разтяга надясно. Възможност за центриране. Ето го и него. Нямаше право отново да бъде пропусната тази топка от защитник на беласица Петрич, защото Тачев я чакаше в наказателното поле. Тачев сега отново опита се да намери Георги Нетов технично. Топката не мина. Здрава битка сега в средата на терена, спечелена от беласица Петрич. Защитата на оборище е поразредена в момента. Позабавиха се все пак комитите, продължават с тази си атака. Няма нищо в тази ситуация. Сега нарушение в полза на оборище Панагюрище. Потърпеж бе Георги Кременлиев. Великов сега обръща наляво към Гурков. Той комбинира с Георги Нетов. Той между два футболисти на беласица не успя да овладее топката. Здрава битка сега в средата на терена. Тук сгреши обаче Богомил Христов. Подцени тази топка и я подари на футболист на беласица Петрич. Сгрешено подаване сега. Георги Нетов за оборище. Георги Нетов към Тачев. Нямаше право на грешка. Там отново Симон Бояджиев справи се в тази ситуация. Тачев чакаше зад гърба му тази топка. Белия пропуснал. Бояджиев сега тук. Обаче какво стана? Възможност за беласица Петрич. Топката минава по край гредата. Имаше ли нарушение в полза на оборище? Падна там футболист, може би се и подхлъзна защитникът на оборище Панагюрище. Сега и феновете на тима от Панагюрище се включиха.
По-голямата част от публиката, в интерес на истината, е тук от към сектора на стадиона, все пак от другата страна. Слънцето все още е доста сериозно пече и феновете предпочитат да са в сектора на стадиона. Тошанов. Имаха претенции от оборище сега за този тъч, че е бил в тяхна полза. Имаше ли нарушение тук сега в полза на Беласица? Няма такова. Страхотна игра на Богомил Христов. Комбинира с Георги Нетов. Георги Нетов праща топка към наказателното поле. Възможно за оборище. Ще има ли аглов удар? Удар от вратата. Топката е излязла след последното докосване на Иван Георгиев. Беласица сега ще се опита да направи нова постепенна атака. Тя бързо премина в дълго подаване, което защитата на оборище успя да овладее. Сега вече Беласица с ефективна преса от тяхна страна. Принудени бяха футболистите на оборище да сгрешат. Подаване сега по десния флаг. Възможно за центриране на Йордан Тодоров. Блокирано е то. Оборище сега овладяха на спокойно Гурков. Притиснати са футболистите в зелени спортни екипи. Бе избита просто тази топка, изритана буквално в предни позиции. Нещото, което може би донесе и гола за оборище и силната игра през първите 10-12 минути на срещата. Сега абсолютно същото нещо пък помага на Беласица да вземе инициативата в срещата. Започнаха доста сериозно да пресират и да притискат на своя съперник, докато разиграва топката. Видим до кога ще успеят обаче да сдържат тази игра футболистите на Саш Симонович. Ето го центрирането сега в наказателното поле. Няколко футболисти паднаха там. Безмълвен Георги Иванов. Сега това центриране е блокирано. Топката излиза в тъч от тялото на Иван Георгиев. Марин Георгиев сега вкара топката в игра към наказателното поле. Но Марин Георгиев. Топката му избяга на удар от вратата в полза на оборище Панагюрище. Стилиан Георгиев силно напред. Тачев бе надскочен там от Валентин Костов. Нарушение сега в полза на оборище Панагюрище в средата на терена. Проблеми за футболиста на Беласица Петрич тук. Ще се наложи на меса на лекарския екип. Кратка възможност и за Кириакос Георгио и неговите футболисти да обсъдят как да продължат двубоя. Виждаме Георги Нетов, Кириакос Георгио, Васил Тачев, Иван Георгиев в бърз разговор за случилото се през тези първи 20-ти на минути. Сега капитана на оборище на Панагюрище предаде допълнителни инструкции към останалата част от футболистите на терена. Ще видим
какво ще излезе от тези промени, защото Борис определено в последните минути поизгуби центъра и по-трудно изнасяше топката. Лоши новини за Саша Симонович. Може би ще се наложи и носилка да влезе на терена. Изправи се все пак футболиста на Беласица, въпреки че длъжностните лица... Точно така ще се наложи най-вероятно влизането на носилка на терена. Няма да може да продължи игра Иван Иванов. Неприятни новини за тима на Саша Симонович. Ще трябва да направи принудителна смяна още през средата на първата част. Ще бъде интересно кой ще бъде футболиста, който ще влезе в игра. Аплодисменти се чуват сега за футболиста на Беласица, който напуска игра. Това е Иван Иванов. Ферплей е определен от страна на домакините. Тук е и публиката, и отбора на Оборище. Ще видим кой обаче ще влезе в игра на мястото на Иван Иванов. Временно Беласица Петрич с 10 души на терена. Кирил Киров се подготвя да влезе в игра. Отнех сега Марти Тълшанов с на топката. Добра игра. И от страна в последствие на Марин Георгиев. Топката е обърната към на левия фланг. Ето сега центриране в наказателното поле е възможно за Беласица. Петрич, Патрик Попов там прави този изстрел, като че ли намеса на Стилян Георгиев предотврати на гола. А както ви казах, Кирил Киров влиза в игра на мястото на Иван Иванов. Принудителна смяна в състава на Саша Симонович. И сега главият удар. Късно изпълнение. Страхотна игра там. Дали остана топката в очертанията на терена? Не, иначе страхотна игра от страна на Йордан Тодоров. Елиминира футболист на Оборище Панагюрище, но малко не му достигна да задържи топката в очертанията на терена. Сега хубаво подаване, там обаче излезе предвидливо на Стилян Георгиев и успя да улови тази топка. Тук се получи някакъв тежък удар в въздушното единоборство. Получи някакъв удар в гърба Иван Георгиев при тази въздушна битка с Валентин Костов, бранителят на Беласица. Съдийска топка в полза на Беласица. Марин Георгиев с нея връща към Валентин Костов. Грешно подаване на Валентин Костов. Успяха там футболистите на Оборище да овладеят топката, макар и да изпитваха трудности. Тук не се разбраха за момента. Все пак подаване към левия фланг. Там обаче Марин Георгиев стигна първи до топката и успя да предотврати опасност за вратата на Беласица. Нарушение сега в полза на Оборище Панагюрище. Удобна възможност за
центриране в наказателното поле. Потърпеж бе на Георги Кременлиев. Георги Нето сега, центриране в наказателното поле. Тачев не успя там да достигне до нея. Сега, но отново е пратена топката в наказателното поле. Изстрел на Кременлиев с глава. Без проблеми за Кирил Георгиев в тази ситуация. Тъчът е в полза на Беласица Петрич. Протести от страна на домакините, че топката е излязла от футболист на Беласица. Георгиев вкара топката в игра. Нарушение в полза на оборище Панагюри. Ще игра с ръка на Йордан Тодоров. Георги Нетов сега. Вече премина по на десния фланг капитана на оборище. Влиза към наказателното поле. Хубаво подаване сега на ляво, където на Венци Гурков владее топката, принуден да върне назад. Възможности за изстрел по посока на вратата. Блокиран бе този опит на Христо Кирев, след което успяха футболистите на Беласица овладеят тази топка, след което бързо сгрешиха. Ще последва странично хвърляне в полза на домакините от оборище Панагюрище. Някакво неразбирателство, като че ли се получи там в състава на петричани. Топка в наказателното поле. Очакваше Тачев, че към дуспата ще има негов съотборник. Даниел Чаушев сега изчисти топката в странично хвърляне. Беласица ще организира поредна атака. Някаква нервност определено има в играта на петричани. Видяхме сега и капитан Марти Тълшанов как сгреши на глед елементарно подаване. Нямаше как там обаче да се получи ситуация пред вратата на Беласица. Като че ли прибързат на моменти футболистите на Саш Симонович. Този удар също можем да го включим в графа прибързани решения. Все пак къглов удар в полза на червените. Йордан Тодоров ще има възможност да прати топката в наказателното поле на оборище. Ето го центрирането. Възможно за Беласица и това е един на един. Един на един. Беласица Петрич успява да изравни резултата. Живко Димитров се озовава в прегръдките на своите съотборници. Футболистът с номер 8. Получи се разбъркване, след което Живко Димитров бе най-съобразителен и промуши топката в вратата на оборище Панагюрище. Борище започва от центъра. Елементарна грешка тук в първи момент на Христо Кирев. Успяха футболистите на Беласица да имат тази топка. Сега
с нея. Ти на Русков прати центриране към наказателното поле на Борище. Много добра възможност сега за Беласица. Страхотно спасяване на Стилян Георгиев. Борище оцелява в тази ситуация. Тук сега високо дигнат крак на Христо Кирев. Нарушение в полза на Беласица. Петрич, ще трябва домакините от Борище малко да по-успокоят топката, като че ли изнервиха се в последните минути и това попадение им повлия доста. Живко Димитров сега. Това е прекрасна възможност и за пряк обстрел. Сигнал на Георги Иванов. Шут на Живко Димитров. Над напречната града минава тази топка. Не бърза сега Стилян Георгиев, ще се опита малко да вкара спокойствие в тима на Оборище. Изпитват сега футболистите на Оборище затруднение с това да изнесат топката. Тя е загубена. Там обаче в същото време и от нета тук трябва да има нарушение в полза на Оборище срещу Тачев. Дали няма да има и жълт картон, защото тук определено се безпряна обещаваща атака на Оборище. Тачев ще има нужда и от лекарска намеса. Посъбрах се вече на фенове на стадион на Орчо Войвода в Панагюрище. Както казах, основната част от публиката е тук в сектора. Малко по-малко хора от среща. Междувременно Тачев вече се изправя и на крака с помощта на лекарския щаб на Оборище Панагюрище. Ще трябва все пак да напуснем на терена на Тачев временно, след което да получи разрешение от Георги Иванов да продължи. Сигнал междувременно на Георги Иванов. Играта е подновлена. Оборище временно с човек по-малко, но Оборище атакува. Подаване сега на ляво към Гурков. Той не можа да овладее добре тази топка. Бе изчистена и то не просто изчистена, ами се получава добра контратака в първия момент за Беласица Петрич, след което грешно подаване на Мартин Русков спря действията. Даване сега към Гурко. Ще успее ли той да достигне до тази топка? Не. Васил Тачев отправи това подаване. Добра идея, но изпълнението дойде малко дълго за Гурков. Сега зоната му е опразнена. Чак сега се прибра в нея на Венци Гурков. Беласица вече в наказателното поле. Възможност за гостите там. Шамкалов не посмя да отправи изстрел по посока на вратата на Оборище. Добра игра тук на Тачев. Гурков.
Давай, давай! Силно подаване на Чушев към центъра на терена. Георги Нетов сега овладява. Отново Нетов. Дълго подаване на Георги Нетов. Не се разбра с Станислав Георгиев в ситуацията. Беласица вече на ход. 41 минути от началото на тази среща. Един на един продължава да бъде резултата. След попаденията на Васил Тачев за оборище и Живко Димитров за тима на Беласица Петрич. Претенции за нарушение от страна на домакините. Няма такова според Георги Иванов. Сега вече е маркирано срещу Станислав Георгиев. Да има нужда от намеса на лекарския екип. Изправя се Станислав Георгиев. Именно той сега с топката. Чаушев сега комбинира с Великов. Той с Георги Нетов на кръга на центъра. Опитват се да изострят тази атака футболистите на оборище. Там обаче до топката достига първи Живко Димитров. Странично хвърляне в полза на Беласица. Шамкалов вкара топката бързо в игра. Комбинира с Тълшанов. Спечелена е високата топка от страна на домакините от оборище. Сега прекрасна игра от страна на футболистите в на червено. Акцията вече е по десния фланг. Центриране там обаче остана малко под топката Мартин Русков, който и започна тази контратака с прекрасната си игра. Успя да отнеме топката, но нека проследим действията вече пред другата врата. Георги Нетов от дясно. Подаване в наказателното поле. Има ли нарушение там? Нарушение на границата на наказателното поле е решението на Георги Иванов. Нарушение в полза на оборище Панагюрище. Една много добра възможност в края на това първо полувреме за тима на домакините. Контратака. Георги Нетов комбинира с Георги Кременлиев. Той спита, влезе в наказателното поле и бе фаулиран точно на границата му. Георги Нетов застава за топката. Бави се това изпълнение. Чака се съдийският сигнал на Георги Иванов. Сериозно присъствие на футболисти в зелени екипи в наказателното поле на тима на гостите. Ето го и сигналът. Георги Нетов изпълнява. Хубаво меко центриране. Възможност там за оборище. Какъв пропуск! Какъв пропуск на оборище Панагюрище. Можеха тук да поведат в резултата. Гурков сега подаване в предни позиции. Има ли нарушение? Там маркирано е такова на Иван Георгиев. Определено тук оборище можеха да вземат аванс в резултата.
по едно много сериозно положение и за Беласци, и за Оборище, плюс по един гол в всяка една от двете врати. Междувременно Гурков владее подаване към Тачев в предни позиции и той издърпа на своя съперник. Костов се озова на тревата, задържан от Васил Тачев. Една минута продължение ще има на тази среща. Сега ще получим и потвърждението за това. Една минута добавена, минимално добавено време на първите 45. Определено двата отбора отговарят на очакванията, които имаше към този двубой и все пак това е битка на върха в Югозападната трета лига, може би най-здравата от четирите групи. Беласица с може би последен шанс да променят резултата преди края на първите 45 минути. Русков. След което дойде и последният съдийски сигнал на Георги Иванов, като че ли не изчака да изтече тази една минута, която бе вдигната преди малко Георги Иванов. Така Оборище и Беласица се оттеглят на почивка при резултат 1-1. Голмайстори Васил Тачев и Живко Димитров.